Разстройства на личността. Правени са многобройни опити за определяне на конкретните критерии за разграничаване на нормалните личности от личностните разстройства. Централно за разбирането на това разграничение е признаването, че нормата и патологията, поне в отношението им към личността, са относителни понятия, произволно определени точки по един континуум. Определени несимптомологични характеристики наистина разграничават личностните разстройства от други клинични синдроми. Най-забележителните са упоритостта и продължителността на техните клинични признаци. Характерните черти, които типизират разстройствата на личността, обикновено са продължителни. Често са видими още от детството или юношеството и продължават да съществуват като забележими характеристики през целия жизнен цикъл на човека. Нещо повече, те се изразяват в най-различна среда и в широк обхват от значими житейски ситуации, в професионален, социален и семейен контекст. Именно тази упоритост, продължителност и тотално присъствие, а не толкова специфичността на конкретното поведение, служат за разграничаване на разстройствата на личността от другите клинични състояния. 11 разстройства на личността изграждат списъка, предлаган от DSM-3. Това е диагностичен и статистически наръчник на психичните разстройства. Трето издание. И така този списък ни предлагат следните 11 личности. Зависима личност. Този пасивен модел на общуване с другите се характеризира с безпомощно и вискозно поведение, с подчинение и липса на инициатива и с търсене на привързаности, в които човекът може изцяло да разчита на водещата позиция на другите за привързаност и сигурност. Хистрионна личност. Този стил се характеризира с лабилност на афекта, капризно и демонстративно поведение, активно манипулиране на другите, за да се получи внимание и ненаситно и безогледно търсене на одобрение и стимулация. Нарцистична личност. Този модел е забележим с егоцентрична самоувереност и претенциозно чувство за превъзходство, с тенденцията финно да се експлоатират другите за собствена изгода и с незрелите фантазии и безогледното незачитане правата на другите. Антисоциална личност. Този индивид не се доверява на другите. Търси автономия и възмездие за онова, което възприема като минала несправедливост. Демонстратира раздразнителност, импулсивност и агресивност и често се ангажира в социално безотговорно поведение. Компулсивна личност. Най-добре се характеризира с неспособността си да изразява чувствата, с ригидният конформизъм към авторитета и правилата. Тези индивиди изглеждат винаги безрадостни, ценят самодисциплината, перфекционисти са и са свръхорганизирани. Пасивно-агресивна личност. Характеризира се с непрекъсната, макар и пасивна съпротива срещу отговарянето на очакванията на другите. Изразява амбивалентни чувства по повечето въпроси и се люшка между социалното подчинение и конформизъм в един момент към упоритият негативизъм в друг и вината и разкаянието в трети. Шизоидна личност. Този стил се характеризира с социална пасивност, минимални емоционални потребности и потребности от привързаност, общо равнодушие и апатия, изявен дефицит както в способността, така и в интереса към поддържание на топли и емпатични човешки взаимоотношения. Избягваща личност. Този активно отчужден тип отразява модел на тотална социална тревожност и междуличностно недоверие, алиенация и неценене на аза. И независимо от копнежите за приемане и привързаност,
непрекъсната свръхчувствителност към потенциалното омаловажаване и унижение. Гранична личност. Напреднал или дисфункционален модел. Това разстройство се характеризира с интензивни ендогенни настроения, амбивалентност или липса на ясна по отношение на аза идентичност и значимите взаимоотношения и появяващи се отново и отново периоди, характеризирани от едновременни чувства на ярост, любов и вина към другите. Параноидна личност. Тук се наблюдава бдително недоверие към другите, крайна отбранителност срещу очаквана критика, всеобхватна и обикновенно необоснована подозрителност и очакване на измама, провокативност и яростно настояване за поддържане на собствената лична автономия. Шизотипна личност. Този слабо интегриран и дисфункционален тип проявява разнообразни поведенчески ексцентричности. Въвежда лични нерелевантности в мисълта и общуването. Често изглежда обзет само от себе си и проявява или непрекъсната тревожност, или абсолютно плосък афект.